Брайл радио. Докосни света. Инсталирахте ли си приложението на Braille FM за вашето Android устройство? Braille FM Mobile App. Изтеглете го от нашия сайт braillefm.com. Braille FM Mobile App. Приложението на Braille FM за вашето Android устройство. Абонирахте ли се за канала на Braille FM в YouTube? Галерия от лица, обмяна на мнения, среща на позиции. Всичко онова, което е около нас и в нас. Напишете Braille FM с лято на латиница и вече ще сте един от нас. Напишете Braille FM с лято на латиница и вече ще сте един от нас. Господин Ли Шаоуей от Хуауей, той е генерален менеджер на Хуауей Технолоджис за България, компанията, която от няколко години е много трайно на българския пазар, и ние го поканихме, за да поговорим първо за компанията, какво се случва с нея, какво е Хуауей, от колко време е в България и така нататък, за да добиете представа за още една от големите компании, която е на българския пазар. Господин Шаоуей, здравейте! Hello, мистер Шаоуей. Здравейте, Влади. Изключително ми е приятно, че сте тук. Това е... Ние имаме традиция да започваме годината с хубави хора, с силни хора. I'm very happy that you're here. We have a tradition in our radio to start the year with strong people and nice people. България има един празник, който се казва Игнажден, или пролазник, така наречен. И той гласи, че когато добър човек, хубав човек ти дойде на гости, цялата година ще ти върви. Bulgaria has a very specific traditional day, like there's a holiday called Ignajden, during which it's very important who will come into your house, because depending on the person, this is how your whole year will be. И понеже зад генералния менеджер все пак стои човек, and because behind the general manager there is actually a human being, аз ще ви помоля да се представите с две думи, да знаят нашите слушатели кой ни е дошъл на гости. I would like to kindly ask you to present yourself with few words so our listeners to know who is here today. С две думи от мен. До мен седи едно много симпатично момче, а до него е едно много симпатично момиче, Рая, която ще превежда нашият разговор. Рая е стар наш приятел на Брайла от много, много време. Даже бих казал по едно време, че ни беше осиновил. In a few words, I will say that next to me there is one very nice boy, and next to him there is one very nice girl who will make the translation. Okay. И така, кой е Ли Шаоуей? So, who is Li Шаоуей? My name is Li Shao-wei, and most of our friends from outside of China, they call me Terry. So Terry is more convenient. Моето име е Ли Шаоуей, но за повечето ми приятели, които са извън Китай, аз съм Тери. I am working in Huawei for almost 11 years. Работя в Huawei за повече от 11 години. And the first 6 years I was in Nigeria. Първите 6 години бях в Нигерия. I came to our region since 2008. През 2008 дойдох в този регион. I came to Bulgaria early of last year. В България конкретно дойдох в началото на миналата година. I'm happy I'm in this beautiful and lovely country. И съм много щастлив, че се намирам в тази прекрасна страна. Yeah, that's all about myself. Това е всичко за мен. Благодаря ви. Добре, сега да ни кажете малко повече за Huawei. Huawei. Какво е Huawei? От колко време сте в България?
изобщо малко повече за компанията. So can you tell us now a little bit more about Huawei in general and for how long the company has been in Bulgaria? Okay. В колко страни имате представителство? In how many countries you have representatives and offices? Okay. Huawei was founded in 1987. Huawei е основана през 1987 година. It was founded by $3,000 36 years ago. И беше основана с капитал от $3000 преди 36 години. After long time development, now Huawei has by end of last year, the revenue of Huawei is around $100 billion US dollar. Много време мина от тогава, но за последната година приходът на компанията е около 1 милиард американски долара. We have 195,000 employees in the world. В момента имаме 195 000 служители в целия свят. The business covers 170 countries and a region in the world. И покриваме 170 страни и региона в целия свят. The products and the solutions cover 1/3 of the world's population. Нашите продукти и решения се ползват от приблизително 1/3 от населението на света. Of course, when we talk about Huawei, we are the technology company, so that's why in the past many years we invest at least 10% of the revenue into the research and development. This is the strategy of the company in the past many years. Когато говорим за Huawei, разбира се, трябва да знаем, че това е технологична компания и поради тази причина ние последните години инвестираме 10% от нашите приходи в развойна дейност, за развойно-научна дейност, която всъщност ни помага страшно много. Това е стратегията. So 10% is the minimum, but last year we reached 22% of the total revenue for R&D. 10% е минимума, но всъщност миналата година инвестирахме 22% от приходите ни в научно-развойна дейност. Yeah, according to the EU public information, Huawei ranks number 2 as the highest investor in terms of the ID in the world. Според обществено достъпна информация от Европейския съюз, Huawei е на второ място като инвеститор в научно-изследователската дейност в света. But where is those investment goes? Most of people know about Huawei smart device, but beyond that, we have more domains which I'm going to share. Но къде всъщност отиват тези средства и какво случва с тях? Много хора знаят за устройствата, които компанията предлага, но ние имаме също така и много други сектори, в които работим, за които аз ще ви споделя днес. Like ICT, infrastructure, information and communication technology infrastructure, including AI, cloud, big data, intelligence car, and green energy, etc. Някои от тях са, например, инфраструктура за информационни и комуникационни технологии, изкуствен интелект, облачни услуги, големи данни, интелигентни коли, умни устройства, както и зелена енергия. Искам да ви върна обаче в началото. I want to send you back a little bit at the beginning. Okay. 87 година. In 1987. Yeah. Тогава, когато персонален компютър беше нещо много непознато. Having a personal computer was something very unfamiliar. С какво започнахте ви? How did you start? With what did you start? Okay. Huawei started from the telecom business since 1987. Huawei стартира с телеком бизнес през 1987 година. Huawei started to do smart device or the smartphone since 11 years ago. That was a moment, the first strategy which we made, we will have Huawei all smart device. Before that, we focus on telecom business. Huawei започна да прави телефони и умни устройства едва преди 11 години. Преди това бяхме фокусирани основно върху телеком бизнес. Аз лично малко се страхувам от понятието изкуствен интелект,
Me personally, I'm a bit afraid from the word artificial intelligence. Може би защото прекалено много съм чел Станислав Лем и подобни автори на него. Maybe because I read too much Stanislav Lem and authors like him. Където роботите взимат властта над хората. Where the robots are taking over the power from people. Но кажете ми, в училищата нещата коренно се промениха в последните 10 години. Как се вписвате там, в тия нови технологии за обучение? But please tell me, for example, in the education and in the schools, things have changed drastically in the past couple of years. How do you fit in the education in the schools? Okay, and this is a very, very good question. Това е един много хубав въпрос. The young generation in the world, the young generation in the Bulgaria, is the direction in which we think as a technology we have to do something deeper. Младото поколение в света и младото поколение в България, това е една сфера, към която ние сме се насочили и смятаме, че трябва да направим още много. When we talk about the world, there are a lot of region and village in the world that the schools, the student, they don't have the opportunity to enjoy their education. Когато говорим за света като цяло, все още има страшно много места, в които децата нямат нормален достъп до училище. И ние трябва да работим в тази сфера. We believe that technology can bring the resource to where they are needed at most, so that everyone's skills potential can be unlocked. At the same time, we think everybody have the equal opportunity for the education. Ние вярваме, че трябва да допринесем нашите ресурси да стигнат до там, откъдето хората най-много имат нужда от тях и по този начин да отключим техния пълен потенциал. To achieve that, so we work together with our partner, with our customers, try to connect the schools in different places. За тази цел ние работим много с нашите клиенти и с наши партньори, с които бихме искали да свържем училищата. This is number one. Number two, in order we have a facility for the flexible education, we also provide kind of like mobile education as a digital track in some of the places which is not convenient for the students. Също така, това е едната част от нещата. Втората е, че ние бихме искали да предлагаме гъвкавост, що се отнася до образованието, като например мобилно образование. Имаме така наречените дигитални камиони на места, които предлагат такова нещо. And of course, in Bulgaria, we can see in the past few years, because of the pandemic, now education is also changed from on-site education to hybrid education as well. Виждаме и в България как се промениха нещата след пандемията. От задължително образование на място, сега в момента е възможно хибридно. So Huawei has been developed a lot of great products which is suitable for the student, suitable for the teacher, and also suitable for the schools to have a very flexible training of the education. Huawei разработва решения, които да бъдат подходящи за гъвкаво обучение както на студентите, така и на учителите. Yeah, we signed the MOU with more than 10 universities in Bulgaria for such kind of program and such kind of cooperation. Подписали сме меморандуми за сътрудничество с 10 университета в България за подобно сътрудничество. Аз лично си мечтая някой ден да се случи едно много просто нещо. Me personally, I have a dream one day something very simple to happen. А това е когато диктуваш на едно устройство, то да превръща твоите думи в текст.
And this is when you dictate to a device, when you talk to the device to turn your words in written. Казвам това, защото има много хора, които аз познавам, за съжаление, с проблеми в опорно-двигателния апарат, които не могат да пишат с ръце. Това ще ги улесни много. I know a lot of people who have disabilities and difficulties to use their hands, so something like this will help them a lot to communicate. Yeah. Сега всичко това, което го има в момента, не е чак толкова коректно, не е толкова добро. Now everything that is on the market is not as good as it should be as a program. И другото нещо, което много лично аз за себе си много мечтая, да се роди такъв преводач, който да може да приема гласово на един език и да го връща в следващата минута на друг, на който е настроен. И това го казвам, защото аз при всичките си опити 12 пъти да науча английски, се оказа, че научих перфектно руски. And one other thing that I dream about very much is one day to have a translator to which you say something on a certain language and it automatically translates it in another language. And I'm saying this because me trying to learn English 12 times, I finally managed to learn Russian. В такава област ще работи ли вашата компания или изобщо дайте ми някаква надежда, поне да се надявам за нещо. Do you think that maybe your company can work on something like this? Give me some hope. Of course, I'm joking, but I have to comment on this one. I think this is not a dream. Аз мисля, че това не е само мечта. This is the short future. It can be happened. В много близко бъдеще това може да се случи. The principle or the concept of Huawei as a technology company, our concept is leave no one behind in the digital world. Концепцията на Huawei е никой да не бъде оставен в дигиталния свят. Никой да не бъде оставен сам в дигиталния свят. Sorry. Okay. Just now you mentioned two dreams. The first dream is read the content on the screen or on the smartphone. The second one is about translation. Actually, ти спомена току-що две мечти. Едната е да може устройството да разбира какво се казва, другата е за превода. Да. Actually, some of the dreams which Mr. Vladimir just mentioned is already in the reality of the different smartphones, including Huawei. Some of them is on the development in future. Всъщност някои от тези мечти вече са реалност в устройствата на Huawei, а други ще бъдат реалност в бъдещето. I do believe that the concept of leave no one behind in the digital world is not just a wording. Is the reality or is a strategy for all the technology company has to support all the people to enjoy the benefits of the digital transformation. Аз силно вярвам, че наистина никой не трябва да бъде оставен сам в тази дигитална революция и това трябва да бъде следвано от всички технологични компании, за да може всеки човек да се наслаждава на ползите, които технологиите могат да предоставят. Като споменахте за чистота и зелена енергия, кога ще можем да дишаме по-спокойно и по-хубаво и по-чист въздух? Аз си мислих, че зимата е сезона, в който човек може да диша по-спокойно, се оказа точно обратното. Разработвате ли някакви такива някакви технологии, които да ни предпазят от този страшен смог, който настава зимно време в нашите градове?
Now you mentioned the green energy. Can you tell me when we will have the chance to breathe clean air? Because I thought that in winter we will be able to breathe clean air, but unfortunately this is not the case. Do you have any solutions about having cleaner air, cleaner planet? Okay. If you don't mind, before I answer this question, let me share one of the news which I just received today. Преди да ви отговоря на този въпрос, ако нямате нищо против, бих искал да споделя с вас една новина, която разбрах днес. On January 9th of this week, Huawei just received the top rank, which is the A class from CDP, of the actions on the climate change and transparent of the disclosure. This is an NGO company which give the top company which they really doing great job in terms of the climate change. Huawei was very honored and also very glad to receive this A-list award. На 9 януари Huawei влезе в списъка на топ страните, които се грижат за околната среда. Една неправителствена организация CDP изготвя такъв списък, в който се нареждат компаниите, които имат засилени действия срещу борбата с климата и замърсяването. И ние сме изключително горди и щастливи, че Huawei е точно в този списък. Поздравления! Thank Congratulations! you very much. Благодаря. Yeah, so come back to the questions. Huawei's concept of the green is tech for better planet, mainly to use the technology to fast green development and combat climate change. We think ICT technology, Huawei believes that it's a very powerful tools for reducing carbon emissions, promoting renewable energy, contribution to the economic and protecting the nature. Концепцията на Huawei е технология за по-добра планета, което означава да се използват технологиите, за да се допринесе за по-добро развитие на зелената енергия и борбата с климата. Информационните комуникационни технологии, вярваме, че са един много силно не точно оръжие, но когато знаеш повече, си по-подготвен. Това много силни устройства, за да бъдат намалени въглеродните емисии. Също така да бъде промотирана зелената енергия, енергията от възобновяеми енергийни източници, което пък ще доведе до подобряване на кръговата икономика, както и ще защити природата. Аз няма как да не ви задам един въпрос, който задавам на всички хора, които се занимават с високи технологии. I have a question that I ask to all the people who are working with high technologies or for high technologies. А това е естествено продиктувано първо от мисията на нашето радио. And this is of course this is coming from the mission of our radio. Да бъде в услуга на всички хора с увреждания. And the mission of our radio is to be in service of all the people with disabilities. Та за това няма как да не ви попитам, разработвате ли, имате ли идея да работите в помощ на хората с физически дефицити и ако имате такива разработки, какви са те? That's why I wanted to ask you, do you have any technologies that are for people with disabilities, or do you plan to have to help them, to support them? Okay, actually we have to respond to this question in different category. First of all, in terms of the responsibility of the environment protection, well, we have two directions. The first direction, трябва да отговорим този въпрос в две направления. Що се отнася до защита на природата? We, for ourselves, for our operation in no matter which country,
of which factory, and also for our partner, we have a certain target and certain commitment for the CO2, production. This is number one. Що се отнася до опазване на околната среда, ние работиме с нашите партньори и с нашите клиенти, като ги подпомагаме те самите да намаляват въглеродния диоксид и емисиите. Number two, because of the huge investment of the research and development, the innovative product and solutions could bring more benefits for the industry and our energy consumption and emissions for the customer and for the partners. Поради сериозната инвестиция, която правиме в научно-развойна дейност, иновативните продукти и решения на Huawei могат да помогат на индустриите значително да намалят тяхната енергийна консумация, както и емисиите. For example, by end of last year, we help our customer reduced almost the power consumption almost 19.5 billion kilowatt. Equivalent is about 340 million tons of CO2 emission, so which means it's almost protect 13 billion trees. Например, в края на миналата година Huawei помогна на клиентите си да генерират около 695 милиарда киловата зелена енергия, което всъщност намали енергийната консумация с 19.5 милиарда киловата. А това се равнява на 13 милиарда дървета. Тоест, ако моят радиатор сега му отоплява с 2000 вата, вие може да направите така, че след около 3 години да се отоплявам с 200. So if my heating now is with 2000 kilowatts, in a couple of years you can make it to, колко казахте? 200? Да, той 2000, сега казвам 200. So you can make it happen to 200, 100 пъти. The heating. I think the direction for most of the countries in Europe, including Bulgaria, is try to put more and more renewable energy. This is the direction which most of the companies or most of the customers which they are working on. Мисля, че посоката, която следва България, която следва и света, е все по-малко да се все по-малко замърсяване да има. Sorry, can you repeat it? Because So it's fine. The example which just Mr. Walati just mentioned is possible. This is the direction which Huawei and our local partners, which we are working on, try to make this direction more reality. Това, което казва, всъщност е възможно, защото ние това се опитваме да направим, да се използват повече възобновяеми енергийни източници и това, което ти каза, да се превърне в реалност. Ама всичко това от слънце и от вятър ли или от нещо друго? And all this will happen from the sun and the wind or from something else? Because now the renewable energy is come from solar. So most of the energy will be very efficient in summer and autumn. And for the winter, of course, it will be reduced. But because of the storage solution, it still can be, although it's reduced, but still, we have the production. Тъй като в момента по-голямата част от възобновяемата енергия идва от слънцето, през лятото съответно тя ще бъде много повече. През зимата е възможно да бъде намалена, но се работи и по въпроса тя да бъде и съхранявана в крайна сметка. Ето как стигнахме тук и до социалната политика на вашата компания. С какви социални проекти се занимавате? And this is how we reach the social policy of your company. What kind of social projects your company has? As we know, every day there are about 11,000 new babies was born with a visual impairment, and according to the WHO information, around 800 million children in the world they have the visual impairment. За голямо съжаление в света се раждат около 11 000 деца, които имат
визуални проблеми, проблеми с очите. Според Световната здравна организация, според нейните изчисления, около 800 милиона деца в света имат в момента такива проблеми. And most of the case could be preventable or it could be protected if we could do it early by the technology. С помощта на технологиите това може да бъде предотвратено в много ранен етап да получат такива увреждания. In order to help those kind of case, Huawei deployed one solution in Spain, which is called Track AI. We use the AI solution with a cloud platform, try to improve such kind of case. And this one had a result in 2020, and a Huawei team with one of the local partner and also the hospital, we launched this Tracker AI project. Хуауей подпомогна в Испания един медицински институт с решение, което да помага подобни проблеми да бъдат диагностицирани на време. This kind of solution helped the hospital to have the high speed and the visual function testing for the children and infants as young as 6 months old. Заедно с партньорите си това решение, което предложихме, е с висока скорост да може много точно да бъдат диагностицирани и тествани деца, които са около 6 месеца. And another case in other countries that we called trouble-free hearing for the disabled people. Също така в други страни сме предлагали решение, което е за хората, които имат проблем с слуха. Trouble-free hearing used together with our local partner, Huawei's cloud real-time speech recognition technology to generate the subtitles for the video played on the mobile phones, giving access to the full range of the content for the hard of hearing. С това решение онлайн видеята се превърнаха в така основен източник на обучение, на забавление. Също така тази програма се казва Trouble Free Hearing, която използва Huawei Cloud или облак. Представлява в реално време технологично разпознаване и генериране на субтитри за видеа, които могат да се пускат на телефона. So technology opened the doors for the communication with all the people. По този начин технологията отваря прозорец за комуникация на всички хора. This is what we call technology enrich people's life. Technology will leave no one behind in the digital world. Поради тази причина казах и, че технологиите и мисията на Huawei да не остави никой сам в дигиталния свят, а самите технологии обогатяват живота на хората. И като че ли отидахме към края на нашия разговор, какво казахте, какво ще правите в бъдеще, само обаче да ви попитам, има ли нещо особено в България от другите места, където сте бил? Какво имам предвид? Ние сме малък пазар тук. I think we're heading to the end of our conversation, but I would like to ask you a couple of one more thing. Още повече, че малък пазар, но пък българите сме хора, които много скептично гледаме на всичко и само една малка кривинка да видим някъде, мигновено си променяме посоката и се ориентираме към други компании. Не ви ли притеснява това, че на пазара тук в България има много световни марки, които са доста популярни, както се знае, хората робуват на такива неща?
Bulgaria is a small market, but although Bulgarian consumers are very skeptic, so even if something little happens, sometimes they just change the brand they're following. Are you worried that there is a big competition? A lot of other brands are also here. Do you worry about this? Competition is very good for the innovation. Competition is always also very good for our customer. Конкуренцията е много добра за иновациите и конкуренцията е много добра както и за хората, които и за нашите клиенти. We welcome and we think there is a competition if you have good products, if you have good support, if you have good service, if your price is reasonable. The competition is not an issue for you. И ние приветстваме конкуренцията. Ако имаш добър продукт, ако имаш хубава подкрепа и услуга, която предлагаш на разумна цена, не би трябвало да има притеснения. Моят любим израз е: не можеш да бягаш сам и да си втори. My favorite expression is that you can not run alone and to be the second. И сега като всички хора, които са чужденци, да кажат: Тери, благодаря за този разговор. And now I would like to tell you, Terry, as all the foreigners call you, thank you for this conversation. Thank you very much. You are right. We will never run alone. We will work together with our partners, with our customers. That's why we always call we should win with the ecosystem, not alone. Много си прав, човек не трябва да се движи сами, ние не трябва да се движим сами, ние затова сме и в тази екосистема, не трябва да бъдем сами. Желая успех и да се виждаме по-често, за да можем да обменяме мисли и мнения, ние да задаваме въпроси, да казваме своите желания, а вие да ги претворявате в добри технологии. Well, I wish that we will see each other more often, so we will tell you our wishes and eventually we can turn them in great new technologies. Okay, thank you very much for your time. And a last comment, just now Mr. Wladimir mentioned about afraid of AI in the future. I would like to kindly remind you that don't be afraid of the AI or whatever new technology. All those new technology will help us, will bring benefits for us instead of bad things. People, we will control the technology. Let's enjoy the future world. В края бих искала да се върна към това, което каза, че се притесняваш от изкуствения интелект. Не трябва да се притесняваш от него, защото той помага на технологиите, а пък хората ще бъдат тези, които ще контролират технологиите. Ами дано. I hope so, that people will control the technologies. Защото когато си говоря с вратата е добре, но когато вратата започне да си говори с мен, не знам точно какво ще се случи. I hope so, because it's good when I speak to the door, but I'm not sure what will happen if the door starts speaking to me. За мен беше чест. It was an honor for me. Thank you very much. Thank you very much. Абонирахте ли се за канала на Braille FM в YouTube? Галерия от лица, обмяна на мнения, среща на позиции, всичко онова, което е около нас и в нас. Напишете Braille FM с лято на латиница и вече ще сте един от нас. Напишете Braille FM с лято на латиница и вече ще сте един от нас. Бъдете винаги с нас чрез нашето мобилно приложение Braille FM Mobile App. Изтеглете го от braillefm.com. braillefm.com